са турбата тук. Моля, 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 малко внимание! Да отворите сцената! Да отворите! Моля за! Уважаеми жители и гости на Гатчевички на община Симитли! Добре дошли на 14-тия фестивал на кукерските и маскарадни игри Симитлия в древната земя на кукерите! Благодарение на нашия маскарад, на нашия парад, ние се превърнахме в една крепост на българщината, на българския дух. И нека не забравяме, тъй като днес си имаме черен поп в нашата група, да честитим и празника на нашите роми, Василев ден, Костарово. Нека сме живи и здрави, да се веселим винаги така, всяка година, да се множим и на моя лета. Да живее Симитли, да живее България, Бог да пази България! Дайте на Симитли, апостол, апостол! Да пази България! Музика!